video, where in this video we're gonna be talking Bulgarian only. Здравейте, аз съм Ивко и сега ще ви покажа как се правят хедшотове на Counter-Strike 2. Аз съм Даниелко. А това е Даниелко, оттатъка в другата стая е Бабко. А тук на диванчето до нас е кака Янчето. Тя не завършва на ко. Така, започваме с Office. Най-тъпия мап в цялата игра. Най-тъпия мап. Даниелко промени малко оръжията. И това ми създава напрежение, но ще се опитам да ви представя моята игра. Аз смених за добри оръжия. Да, намали малко звука. Така е добре. Чакай малко. Не започваме добре. Да. Добре. Не започнахме добре, но... Първи. Човека стои, няма да сме малко хора днес. Валерник много се качваш нагоре. На калашката ли? На калашката, да. Оправи го. Валерника вече не лети надолу. Ще минат като двойка, защото Даниелчо промени малко оръжията. Това е мапа, който не харесва. Много е гаден мапа. Много е гаден мапа. Никой не го харесва. Може да се опитаме. Жалко място, където е Италията. Значи, ако искаш Италията и това ти се падне първо и след това отиваш на Италия. Точно така. Ще гръмнем по площката и... Тука. Точно след хилката спускам гамерас. Леле, за малко в главата. Защо? Играйки на публиката. Не знам дали го повикаха, наистина не знам. Той не е. Пикро! Да, май го викаха. Аре, бе, Пикро! Да, повикаха го. Ай! Що? Ходим с Анупамато. Защо не махайте вече? Анупама. Да. Аз мислих така да се нарича. Дай да направя. Мали, какви са пъс? Малко изкарва. Тук е много добро. Всякъде идват! Мразя офиса. Много е гаден. Защото няма нито едно място, където да не можеш да се застрелим 50 посоки. Навсякъде можеш да се застрелим 50 посоки. Сега ще направим един снайпер. Имаше снайпер. И снайперската починка. Направо му облизах бритона в този куршум. Някой изпълня къде се дойде. Той е много гадно, защото могат от тук да те застрелят. От всякъде. Там. Няма нито едно място.
пръщето на Да, крака. Само да дойде Италията. Ще има различни човек. Защото тук става за снайпер, за нуба, за всичко става. Просто всичко е късмет. Да. Късмет е дали ще ти трябва снайпер. Късмет е дали ще ти трябва нупаман. Искам да направя нещо. Този го през стъклото го ударих леко. Нищо, сега се връщам да го довърша. Сега се връщам да го довърша. И сега да имах една бомба. Защо няма бомби? Той сега ще дойде. Друг мап? Където си купуваш. Като оригинален си. Добре. Там където ако си хора да пазиш, контра Да ги спасяваш и аз кое? Може. Но малко да Да, не възможно. от тебе стане тя да напие. Не, тук където застана мога в 15 Това пещунга да си занимае кола. Правилно е това. Да. Правилно е това. По-добре. Има такава опция това да се верника. Защото мен че айде в майка. Да. Зато че е настройка. Някой иска ли да бъде убит? Просто да каже. О, изчакаме малко, ще хареса. Искам да тупче така да ги през стената да ги рупя. Това е много хубаво за това. Много се стрелят в много патрони. Този не се да. Винаги те стрелят от две места. Иначе калашните стреляш по един път. Патрона е направо като снайпер. Много е добър. Сега ми изкачи тук поне от 2-3 места. Итали. Okay guys, it's Italy! Але, виж колко пътя има тук. Няма това да това се помня. Направо ще им разкажеш играта на Сега ще те забия. Доста добре са... Няма да забия. Да, знам. Доста добре са обучени ботовете. Наистина, особено единият бот в описа на Каус. Снайпер си беше бот, той направи снайпер бот. Снайпер бот. Много добър със снайпер бот. Ого. Ау. Изчакай.
Да, гледай, че Гледам. тук сте едно страшно. Заплах един. Имаш хилка! Ей, хилнах ли се? Не. Защо ми казваше? Тук шо ли обича? Да. Внимание. Закружай, казах само манировка. Добре, че имам безкрайно патрони. И мога да си позволя. Ох! Сега, То с Алекс пак. сега си поставям за цел да направя 10 кила. Добре. На следващото видео. Докато свърши ли? Мари! Разказа му играта. Разказа му играта. Уу! Ай, хилвай се! Защо не се хилна? Сега ще ставам снайперист. Защото ме наказа жестоко. Да, и почти. Не. На 4 ме остави. Това е вятър да те съм мъртъв. Убийство за хилка! Сама. Този бърз. Един бърз хил. Ох, не мога да ни отсюда пускам. Как Алекс има 28 кила? И 20. Доста ме победи. Как този е на 28, ти си на 20, а пък сте се спортили от 300 точки далеч. Купи снайпер. Той много не даваше точки. А Добре. пък Алекс ползва пишколи. Ще му дали да най-много точки. Минавам с пистолета. Стартираща обаче. Стартираща. Тази най-горната. Да. Защо? Ей, чакай да избираш си оръжие. Защо не се маха за душите? Това е за пистолета. Не го ли искаш? Не искаш за душите, ли? Не. Ма! Как се да... Ще си ползвам другото ключ. Снайпер. Изчакай! Изчакай! Трябва да си метнеш една бомбичка и да ги накажеш. Има някъде си да... Много интересно. Още един кил. Кил до кил, хайде! Да, почувайте, че съм 7 патрона, да 12. Ще ще е яко. Снайпер. Чакай. Добре. Благодаря, че ми изчакай.
Как? Как така ме подстрига и то с... Бонус оръжие с успех. Колко е за... Алекс Кебаб. Да, не прави реклама, без да са ни платили. Не правим реклама. Ако искате да ни плащате, ще спрем реклама. Да, ще имате последни 8 гледания за рекламата. И да поздравим и нашите приятели и верни фенове Алери и Ревон. Да. Нали те са ни верни? Не знам кой не е верен. Не знам. Те постоянно гледа. Това бързи. Хил то хил. Кил. Колко точки получаваш? Пише ли? 25 точки за ножка! А с снайпер колко? Уби някой снайпер и ще така. Да се надяваме за една минута да дойде. 8, да. Ау! Сега ще видя с Аз ще пистунгата. кажа още. 14! Браво, Това е почти колкото с една ножка. ножката е доста. Не с ножка. Айде, за 35 секунди! Трябва да го покинеш нос! Не мога. Просто Не, мога. Алекс Кебаба, друг. Ще се опитам. Тъй, Ивко! Браво! Кил то кил. Още едно-две убийства. Хайде, идвайте, пичове. И Не, ако може да... къде са пичовете? Айде! Хайде! Yes! Колко? Второ място! Браво! А, то са Алекс Кебаб. Спираме видеото за момента. Ще се видим малко по-късно. Айде, пътеките, хора!